Носи? Ние чакаме на летището. Ето има още един фотоапарат. Терик, най-доброто. Как се зумва това, бе? Моника? Катя? Аз съм бежанец, само мене провериха. Само мене. Аллаху, Аллаху, Аллаху. Стига да е този Зуминг. Загрозяваш кадъра. Днес имам имен ден. Да, честит имен ден. Тя ни черпи. Тя не черпи билетите. Аз черпих билетите. Беше забравила бомбони и се научи да купува. Разправя така. Абсолютно всичко аз платих. Между другото, тя не плати таксито, да. И билетите. Най-добрата ни приятелка. И си чакаме шибания полет. Съжалявам. Всеко малко бутилчица. Айде, бе, чепим. Айде. Колко пари струва? 12. Пас. Няма да пием. Няма да пием просека. Какво ще става сега? Това взехме за Катето, за нейно здраве да пие. Аз го платих, но тя го черпи. Да, разбираме. Дай да го покажем. Това е подарък. Просеко. 14 лева. Колко? 14, 7,40 евро. Така всички ли се виждаме, да? Без мен. Ще има много шампан. Сега не гръмна това. Няма да гръмне. 4 чашки ли сме се вземали? Абе, човек. Ебата пияницата. Ти пари. Стой. Чакай. А бутилката да я видя. На здраве, другари. Стой. За Катя. Колко време пътувате сега? Сигурно на 30. Да. Берела човек. Какво бе? Чакаме транспорт. Аре бе, ще поема майката от тъпи Иван. Че видите? Така, сега ни взеха с нашия VIP автомобил и ще ни карат за прекрасното мама. Взели сме си кола под найем. Вичка, какво ще кажеш? Аз ще шофирам. Но в случай на рисково шофиране на пътя. Все още не е известно кой е водачът, застрашил живота на десетки хора. Аллаху, Аллаху, Аллаху. Да, Вичката ще кара, което е много зле. Може да не оцелеем. Чакали сме 30, точно половин час. Покажем малко от земята. Бежанци. Аллаху, Аллаху. Тази женица ни кара 30 минути. След малко ще ни изгонят от колата. Това сме краката, просторничко, жълто. Катя, как нещо? Чувствам се прекрасно. Моника, И нашия... в момента аз съм туроператор и в момента чакаме да го карат където трябва да го. Абе, кажи, че ще ни продават от Турция. Може да ни продадат в Турция. Трябва да си вземе колата. Вичката ще кара, човекът от камерата. После къде отиваме? В Ферара? 600 лева ни допускаха. Баш 600 лева. Вичката сега свиква на колата. Къде къде нещо? Малко съм притеснена за всичко, което се случва в момента и че стартираме с толкова малко пари. Разходи. Но мисля, че всичко ще бъде наред и че Колко пари това ще взеха? имам спестени. 600 и нещо лева. Да. Взеха. Trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night Това with гробища ли са, бе? where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you. Che bella decorazione. I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me,
your time with the call. I took no time. Май, колко съм софистициран мъж. Девойко, девой. I beg and borrow and steal at first sight, and it's real. I didn't know I would feel it, but it's in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing, hot night wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. And this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Before you came into my life, I missed you so bad. I missed you so bad. I missed you so, so bad. Before you came into Вади парите. so, so bad. Before you came into my life, I missed you so bad. And you should know that I missed you so, so bad. Сега представя си падне бариерата върху колата и... It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Before you came into my life, I missed you so bad. I missed you so bad. I missed you so, so bad. Before you came into my life, I missed you so bad. And you should know that, so call me maybe. И ето сега ние ходим пеша до нашото Airbnb. Пристигнахме успешно с колата. Ето го Николата там. Ето го има някаква маска, където ще ме бутне. И да, много е яко. Кажи нещо, Николай. Здрасти. Airbnb-то, което не знаем къде е. 63 бели сме? Да. Бе, това е бе. Не, Какво сме? Това е бе. Така, супер suspicious улица като цяло. Но ние сме неандерталци, не можем да си го отвориме. Дърпай бе! Бутай бе! Бутай бе! Айде, влизайте, влизайте. Така, ето това е нашето Airbnb. Има втори етаж. Бах, якото. Ние сме горската. Чакай да снимаме навсекъде. Човек много яко си Само спа трима. Има отделно легло. Ама той е топа. Не се кри, Мони. Ето, заспали сме всички заедно, ще спим. А не ли? Опа! По-наръците са ми на гърдите. Кой се вижда, бе? После ми очата, че вече ме болят очите. Те, само трима ще ви снимам. Тук няма той тук. Ма ти си Тя тук, бе. Катя. Зумни на лицето, да си знаеш. Тя Мони. Нямам крем. Ето го Ники. Гледаме приказки, за да се спиме. Всички други се спаха. Лека. The next day. Кога часа? Аз съм 12. Не мога се да спрям. Значи ние сега сме тръгнали към Пиза. Това е нашия шофьор. Аз съм главния Уейзър. Това е Николай Антонов, Терина Чонева. Тя е акъла на компанията. Николай е фотографа. И така. But first of all, let me say I must apologize for acting stinking, treating you this way. Cause I've been acting like sour milk all on the floor. It's your fault you didn't shut the refrigerator. Maybe that's the reason I've been acting so cold. If I
be together. And tell me, boy, now wouldn't that be sweet? I could be your favorite girl forever, perfectly together. And tell me, boy, now wouldn't that be sweet? По-на го, Виктор. Could be sweet. А Катерина къде е? Ей, ей. I know I've been a real bad Майка. I didn't mean for you. А, да, на кулата сме. Така е нещо. Искам да формирам. И аз вече ми писва. Чай са, Кула, бе, бат. Кула като кула. Чай малко разумна, бе, тук. Така. Кажи, какво мислиш за кулата? Няма да бъде втори. В смисъл хубаво, ама само на снимка. За нас на лице. Хубаво е. 3 часа път. Не е за 3 часа Още път. сега ни чакат още 17 км Да. до Флоренция. 200. Няма да се прибереме. Трябваше да питам. Ао, не. Катя ли е това? Къде ти ме влизна? Не е Катя това. Какво съм без очилата? Че е зумна на лицето на този пич. Така, здравейте. Предаваме на живо отново от Италия. Това трябва да спробвам, че ме е кринч. Както е. Отиваме да хапнем. Да, до сега са ни хулили, обиждали, но сега ще ви кажа. С какъв кринджар. Че ние се направихме брутални снимки. Сега отиваме да хапнем. И тъпите, значи има едни много досадни черняци, къде само му ходят с едни гривни. Да. Се смееше нещо и аз направо го захулих. 3 Майка си и часа. баща си път, ама знаете ли какво? Били са уни спаха от зада на седалките. Здравейте, предаваме на живо от Виза. Днес ще взема интервю на хората. Човек. Сме дошли тук да правим скандали. Кой е пострелял кулата в Лиза? Кой е пострелял кулата в Лиза? Искам да напиша. Забравя го името. Елате да не снимат. Бола, Ян. Как се казва? Това не мога да го укрутят и в цирка. Казвате се натам. Да, Да пия в майка. това беше. Айде. Обясни сега какво става без да ядосваме тихо. Така, какво се случва? Приключихме с Пиза и сега идеята ни беше да отидем на Флоренция. Айде, добре дошли в Флоренция. Да, вече. Кай нещо? Моника, Нещо. добре. Кажи ти нещо. Здравей. Стой. В Флоренция сме. Чай ми се видите днес. Да. Снимаш ли? Значи на Флоренция ще дам оценка 5 от 10. Снимай се да кажеш лично. Моята оценка на Флоренция лична от 1 до 10 към 5. Главно А за заради... Пиза? 7. Аз 6. Така виждаш? Даже и 5, да. 6 и 5 давам. 6 май е ниско. Не. Нито едно. 7. Добре, това са нашите. Идват. Чао, чао. Кажи чао и ти. Късмет, Чарли. Да, късмет, Чарли. Hanging there, baby. Няма проблеми. Снима ли от Флоренция? Да, само с главата му. Снимаме да отгоре. В градски транспорт сме в град Флоренция. Ядох сладолет да снимам, много беше хубаво. Беше отвратително. Аз съм яла. Искам вода. И аз искам вода. Тя яде тирамису. Аз ядох сладолет с... Какво е? Шоколад и нещо си там. Поканаме тук от автобуса. Ето автобуса. Тук има някакъв човечец. Ей, Моника. Кажи чао. Бай. Чао, ragazzi. Чао. Генки шит. Здравейте, приятели. Ужас. Приключихме с нашата сходка в Флоренция. Тук купихме си салам от Lidl. Бехме замали една лютеница. Взехме си питки, вичката на ГВ Салам. Плащаме билет на тол. На Волга.
Кажи им да пратят някой левче. Пратете левче по революция. Не левче, нещо повече. Поне 105. Защо 105? Специфично? Добре, Те ще 106 трябва да нека бъдат. обърнем къде. Да, пратете 105 лева за операция на носа. Виж каква съм бабушка. Really bug me, then I'll say goodbye. The next day. Да ни е честита новата 1980 година, скъпи другарки и другари, братя и сестри. Хубост твоя прелесна, няма край, година. Снимам вече. Човек, той е много зумнато това. Сгазиха ме букокчиите. Не мога, ръката ми е мъничка. Така, сега ще ви кажем къде сме ние. Ние се намираме в Верона, някъде около центъра. Виктор и Катето са в къщата на Ромео и Жулиета. А ние не влезнахме там, защото така. Защото Николай трябва да снима разни работи тук, той е контент креатор, все пак. И съм се жетвала и аз не влязох. А той е фотограф. Също може да направим една схема, в която Николай да снима хората и да им каже, че ще им ги изпрати по 1 евро на снимка. Искаш да питаме някой? Сега. Той ще пита. И ще ги излъжем. Добре. Как да го изгаси? Къде му е копчето? Аз не се оправя с така. Чао! Остава, това е тази женица. Здрасти. Носим пазарлък от Lidl. Какво става? Бяхме във Верона. Бяхме в къщата на Ромео и Жулиета. Центъра пихме кафе, ядохме пица. Тя си взе някакъв парфюм от чантичката на Виктория Секрет. Има космачка на момията. Ти? Борвинка за 1 кило. Боровинки за 17 лева. А, Моника ни заеба. Тук има за 3 лева. някакъв бар. Биг Brother вече това. Ти тук е много топло, бе. Ти, какво става, бе? Аз пъя там, между другото. Вече като тук магазин се отваря. Къде има някакви болчета. Това е кулата. Мисля, че аз съм невижен. Колко часа? Какво става сега? Сега пиша картички за братовчетка ми и ще слезам. Братовческата случайно се казва Петър. Петранка. Бати тъпата кучка. Представи си братовчетка ти е Петранка. Вичка ти, ще правим. Моника се къпе от смърда и гюра. Мериша на изгорял кабел. Айде, пий виното за 3 лева и мокри. Тя с роклята си и с пижама. Защо? Реже домато пликче. За да не правя буклук и директно фърнам в клипче. И директно фърнам в клипче. А какво ще махаш от доматата? Ето. Аз това го ям. Ядиш... Зеленото, да. Ти си луд човек. Човек е. В принцип мислех, ама за мен. Това не е. Пак взимахме чип с черен пипер, бе, човек. Не, това не е мое, това е на Моника. Мислех да си взема, ама ви помаря. Какво друго си взехме? Помниш ли? Само от вчера. Изяли се. Ето, това тук. Това е чени рулон по-отделно. Даже не сме плащали за него. Катя ни го донесе. Свърши, то си имам по... Пиете от такива чаши вие. Ще пише от така чаша. Общия ни рулон, защото няма пари да си купим по-отделно. Даже не сме плащали за него. Катя ни го донесе. Спи на нас вино. В какво? Чакай да покажа. Имаш ли сок? Не, няма. 10 часа и 26 минути. Било огромна нужда от Тя му е подкрепа нарисано за легло. транспортиранти Аз имам мандарин. и да ги разклади. English level B1. Стига ме снима.
Гледай, то пак реве, стой! Са на църква днес. Давай. Това кой вече? Дребати магалици. Как го изгонят? Моника, я кажа нещо за това. Вичка, я кажа ти нещо за това. Мразим го, запада. Катерина, твой ред. Аз не гледам добре. Седайки под нашите мнение. По-добре се махаш, защото реве. Защото ви виждате нормално, вие му виждате постоянно аз не. Абе, това с мама сита, знаеш, защото е игра. Виж ма как да си, йо. Меткаме боровинка в навичката устата. Готов ли си? Засекохте ли я? Фанали, бе! Дали, бе! Я? Покай да се зъби. Динан паза вайбчак или как беше каза тя? Давай. Саничко, много те обичам. Час. И ние те обичаме. Повече сила. Ти да моля те. Айде! Тук е на 20, точно много си красива, Лелена. Ебате драмата. Това не е истина. Как ще жена бе, човек? Хора бях сигурна, че има. Какво ще кажете? Това е някакъв базик. Айде бе, жена е жената. Ивоне, Мъжка жена. бих дал да ти благодари, че размъча този вид. Шо? Представете си вас цял живот да ви се Ма я така. Айде си го снимал, бе. Порък си го телевизор, гледам се епизода. О, не. Кой, как ще се виждат костите? На кой бе? На тебе не ти ли се виждат костите? Кои кости? Катя. Ключицата, Не мислиме. Ключицата. Това на всеки се вижда. Не мога получи. Еба си спора, човек. Естествено, он би пред 30 кг. Да. Да, между Катя и Примона е много далеч. На кои кости да се виждат? Бе? О, то климатик не валя с гре, той етаж, бе, човек. Няма такова леко. Няма след теб да тича. Ой, какво става, човек? Какви тикове получаваш? Брай са интересен, сега гледай как се изтиснал да не мога да бутне човек. Аз знаеш какво прави с бутванки? Интересно, че Моника си помага и с моите крака. О, не мога. Ние не дърпаме. Айде, Уин. Уина. Добре. Не става, не звучи. Ще получа, мога да кажа, съм различен. За какво ми идва такива неща? Гледай, покажи го никой. На него може за Не искам да гледам. Какво гледаш, бе, Катя? Човек, това е някаква подиграка, защото не мога да се изякам. Беше за това е снимка. разстройство за нено. Башкото Сополи, ама разстройство. Абе, Катя, бе, какво гледаме? Partially functional, half of me is comfortable, the other half is close to the cliff, like Mrs. Huxtable. These boys got them hostess and clips, they pack like Lunchables, like white boys in grade school, while we ate school-made food, just eyeing they shit, wish I was trying they shit, knowing when mama hit the stove, she wasn't buying that shit. No, I ain't crying a bit, man, that's just life, that's how that shit work. You reach your hand to fire, you pull it back when you get burnt, gotta learn when you get hurt, even if it's with Cupid. He beat you and you went back, you's officially stupid. Oh yeah, I understand, that's your man, you had a plan, you've been together for some years, you sticking with him for the kids, so you overlook the kids, but we both know that's a bad look. 'Cause 20 years from now, your daughter probably get her ass whooped. If it's too deep for the intro, I'll find another use, but just in case it's perfect, let me introduce. Шегувам се. Захчи петъчки, брато. И да така, малко Италията. Много е тъжно. Например, съм автобус и забрих си му в България. Парфюми за 40 лева. Какви вкусове? Така, Мириси. единия е Calvin Klein Sheer Beauty Да. с плодове. Брат, да. Това е с пръскова ябълка, канела и лайна дъкана. и нещо друго. Също си замахме на промоция. Четирима сме. Никак. Оле, вие сте трети или четвърти човек. Ай, затваряй му шоу, все едно, че ни пусне заеби,
Какво става тук, бе? Нео. Какво е положението? Супер завършен. Не. What are you dead? Хайде, чао. Предателка. О, не. Николай, вади колата. Ето какво се случва. Ситуацията е следната. Там минуса. Виктор колата не пали. Кое ще даде малко ток. И ние сигурно ще се прибавим към Кестенил чак в 3. Не, на кръгото. 4. Най-добре се случи. Ето какво. Автомонтьор. Он отдолу с раку, он свет има. Никой са не. Автомонтьор. Супер разбирач. Служили сме вече тук кабелите от тази кола на БМВ-то. Добре, че БМВ-то е тук, защото много хулите, ама какво правя? Сега не мога да кажа на... На черното-бяло. Абсолютно така. Като такива. Опа! Без да искаме барах. Ако се бях изказали пак. Катя, какво се случва? Не искам даже да го разказвам, това е нещо трагично и няма да се приберем. Кажи де, Кате, как се чувстваш? Тъжна, ядосана, нервна, напрегната. Защо? Обясни на хората. Защото колата ти не пали, тази бяла трошка. Какво каза? Не знам, не чувам. Да не забравям, има нещо. Да те огледам и гледа ли автомонтьор и ръце. Ще ремонтирам всичко аз до теб. Значи, разбрах, че не е добре да събираме две кифи като мен и Катя на едно место, защото ние спираме на две крачки за да снимаме тъпата кула. Хората не се подиграват. И достани се смяха някакви тъпи жълтурковци китайци, които ще им разбия главата след малко. И да, ние сме малко в пиза. И... Малко тук, да, с частната кола, самолета ни докарат до Италия. Airbnb-то си е мое, нали, не е на някой друг. Да, по принцип. И да, така е. Ето. Учиме италянците на българската музика. Моето време дойде. Песен имаш нашите много гледаме. Те сълзи. Така, ние стигнахме. Така че... Но сме в един... Бога ми аз. Така, в един жълт бус ни водят до рента кара. Мисля, че ще ни продават някъде. Може би е трафик на хора, не съм много сигурен. Така че, ако скоро не кача нещо, обадете се на 112 и казете, че са ни отвлекли у Италия.